Това видео е презентация на системата за управление на проекти на община Бургас. Системата има за цел да улесни мониторинга по изпълнение на всички проекти на общината. В платформата може да се въвежда информация за проекти, финансирани както през бюджетната рамка, така и с грантови финансирания по различни програмни механизми. В един екран може да бъде обобщена цялата информация, важна за различни дирекции в администрацията. Предоставя различни филтри, чрез които с един клик може да се види статуса на изпълнение на всички проекти или да се направи индивидуален скрининг по отделни членове на екипи, вид дейност, процедура за избор на изпълнител и други. Интерфейсът е лесен за управление, възможни са различни нива на достъп до информацията. Ще демонстрирам набързо различните видове информация, която системата управлява, и ще кажа по няколко думи за всяка. Важно е да отбележа, че показаните данни са тестови, имената на потребители, членове на екипи, ЕГН и други са измислени и са само за демонстрационни цели. Това обяснява и защо някои имена на обществени поръчки, проекти и други са кратки и нереални. Започваме от секция настройки, където се съдържат номенклатури за процедури за кандидатстване и финансиращи програми. От тук могат да се създават, управляват тази информация от потребителите на системата. Тя се ползва съответно за дефиниране на проекти. При създаване на проекти се попълва такъв вид информация, попълва се също бенефициер, бюджет на проекта и други данни. Съответно, проектите си имат статус и те могат да бъдат връзвани с договор за безвъзмездна финансова помощ, който е друг вид регистър. При създаване на такива договори за безвъзмездна финансова помощ се казва по кой проект са. Избира се, дефинират се дейности, дефинират се различните видове финансирания, срокове на договора и други данни. Друго нещо е екипите. Екипите се създават на база такива проекти с договори за безвъзмездна финансова помощ, като екипите имат за цел да дефинират конкретно членовете и техните права върху проектите и последващата свързана информация, като обществени поръчки и финансови корекции. Различните видове екипи по различните проекти имат нужда от ръководител или координатор, които имат пълни права над данните за съответния проект, съответно счетоводител, и могат да се добавят други членове на екипи, които са акаунти на системата. Също така има възможност и за добавяне на потребители, които не са акаунти на системата. За всеки такъв потребител може да се вписва информация за договори, хонорари, правни основания за участие, отработено време, работни ставки и други такива неща. Могат да се прикачат файлове и да се създават месечни отчети на това как се работи по проекта. За всеки вид информация, забравих да кажа, проекти, договори и така нататък, се поддържа и прикачването на файлове. Всичките данни поддържат възможност да се прикачат сканирани документи. Последствие те могат да бъдат преглеждани, т.е. освен семантична, може да има и такава информация. Към съответно проекти и договори за БФП, след създаване на екипите могат да продължат създаването на обществени поръчки, договори с изпълнители, финансови корекции и плащания. С така създадената информация, която е навързана една с друга, се получава мрежа от информация, която лесно после може да бъде филтрирана. Всички тези регистри разполагат с филтри, които позволяват най-различни филтрирания и могат да се правят най-различни справки. Съответно, могат да се правят справки като
показване на всички проекти с определен член на екип, показване на всички проекти с дадена роля в екипа, примерно всички, на които ръководителя се казва еди как си, всички проекти с достигната сума по плащания между толкова и толкова като стойност, показване на отработено време за потребител по проекти, когато искаме да видим примерно всички проекти на дадени лица и часовете вложени в тях от лицата към проекта. Всички обществени поръчки с срок на договора за минали години и други такива филтри и справки. Самата система позволява да се вкарват потребители към нея, които по-късно могат да стават част от екипи. Съответно, спрямо това какви са в екипите, получават различни права и така продължават управлението на данните.